повечето или по-тъп от всички останали, казах, този човек трябва да дойде да седне с нас и да обсъдим проблемите. И той го направи. Групата беше категорично против. Не бях чувал за друга група, която го е правила. Не му плащахме комисионна, нямаше задачи. Не работеше за друга компания, не беше менеджер или автор на песни. Дойде и каза, това, което ти каза, е много тъпо. И това, което той каза, също е много тъпо. Защо не го кажете пак, за да ви кажа и на двамата какви тапаци сте? И после да го споделите помежду си. Седнахме с този човек и обсъдихме проблемите си. Помолих момчетата да повярват в идеите му. Ако вярвахме в силата на колектива ни, можехме да станем като Ролинг Стоунс. И неохотно един по един те сложиха ръце една върху друга. Тези ръце се превърнаха в корицата на албума и ние не само оцеляхме, но и успяхме. От албума Keep the Faith се продадоха 10 милиона копия. Тъй като момчетата имаха вяра да опитат, 20 години след този албум ние все още вярваме. Знай кога да удариш и кога да поемеш удар. Групата не е по-различна от семейството. Има си своя динамика. Не е много по-различна от брака. И има доста прилики с футболен отбор. Защо давам всички тези примери? Някой трябва да играе защитник, но само един може да е такъв. Не можеш да спечелиш мача, ако някой не блокира ударите и друг не хваща топката. Един брак няма да трае дълго, ако няма истинско партньорство. И не можеш да имаш семейство, ако няма от кого да вземаш пример и кого да пошляпваш от време на време. Всички тези неща са част от моите умения на лидер. Трябва да ръководиш чрез примера си. Трябва да си добър слушател. Трябва да си добър приятел. Трябва да знаеш кога да удариш и кога да поемеш удар. Кога да излезеш напред и кога да споделиш сцената. Как да обичаш някого безусловно, но и да го тласкаш напред повече от всеки друг. Още от началото с Ричи станахме творчески партньори. Беше ни приятно да сме заедно. Уважавахме способностите си и израснахме заедно. Знаем се от деца. Тико е от поколението преди нас, така че беше нещо като големия батко. Имаше своите демони, но когато се преборваше с тях, ставаше наш наставник. Дейв дълго време беше черната овца, защото не сътрудничеше в писането на песните, не участваше в общите усилия, отдели се и доказа на всички колко е талантлив. Миналата година написа най-добрия мюзикъл на Бродуей и в момента пише пиеси. Никой не се гордее с постиженията му повече от нас. Наричам това теория на мениджмънта на Хенри Форд. На колата стои неговото име, но тя не е излязла от завода само заради идеите му. Той имал идеи, но другите е трябвало да ги реализират. Лоялността има много лица. Алекс Съч беше първата рок-звезда в групата. Изглеждаше като такъв, свиреше добре, пееше страхотно. Беше лидер на групата си, когато го поканих при нас. Беше луд за връзване. Пистолети, ножове, алкохол, наркотици, жени. Нищо не му беше чуждо. Веднъж ми извади пистолет, преди да... преживя го. Всички бяхме млади, глупави и се забавлявахме. Но после започнахме да се отнасяме много сериозно. Имахме вече 5 албума. Записвахме селекция с най-големите ни хитове и 2 нови песни, а той дори не беше в състояние да свири. Тогава му казах, виж човече, вече не сме някаква хлапашка група. Това е сериозно. Всеки трябва да разбере, че има роля и трябва да участва в общите усилия, в рамките на ролята си. Той го знаеше. Трябваше да намеря някой друг да свири в албума и освободих Алекс. Слава Богу, че не написа книга и не разказа нищо на медиите. Напусна бранша и ни каза, щом не мога да съм в Ролинг Стоунс или в Бон Джови, се отказвам. И го направи. Но мястото му ще остане празно и няма да се запълни. Защото Ал беше с нас в началото. И това означава много за мен.
Преживял съм много истории с тези момчета. Живели сме повече време заедно, отколкото разделени. Като тегля чертата, съм прекарал 28 години с тези момчета и 21 без тях. Преживели сме бракове, раждане на деца, смъртта на родители, познаваме и бедността, и богатството. Видяхме как светът се променя. Преживяхме много неща заедно. Всички сме от една черга. Изродени сме в една и съща болница от един и същи лекар. Като малки пиехме от една чаша. И всички тези неща съставят едно уникално преживяване. Такова, каквото не съм имал със собствената си съпруга, нито пък с братята, сестрите или родителите си, защото ние, групата, споделяме тази наша обща, невероятна история вече почти 3 десетилетия. Нямаше никой друг, бяхме само ние. Майсторският клас на опера. Всички ние сме Франки. Не ми пука дали има 500 или 50 хиляди души. За мен преживяването е едно и също. Полагам всички усилия да съм максимално добър, независимо пред кого. Това е нещо честно, истинско и съвсем реално. Няма преграда между мен и публиката, когато съм на сцената и пея. Мисля, че е време да покачим градуса. Хайде! Да разтресем тази зала! Обичам да виждам отклик, независимо дали е от 50 или 50 хиляди. Било то в погледа или в действията на зрителите. Знам кога съм ги докоснал. Когато се свържеш с тях, влизаш в друго измерение и не излизаш от него, докато не свърши концертът. Изпадаш в еуфория. В тази връзка, заглавието на "Това е моят живот" го взех директно от Animals, защото върху заглавията няма авторски права. Мога да кажа това по телевизията. Тък му се бях върнал от Рим и Малта, където заснехме подводница Ю-571. Имах късмета да ми дадат роля в този филм. За мен беше огромно удоволствие. Много исках да се захвана с актьорство. Открих голямо смирение в този занаят. Той ми даде цялата енергия на младостта и знанията и опита, придобити от музикалния бизнес, в който бях преуспял. Но започнах всичко от начало и много се вълнувах. Върнах се от снимачната площадка, удовлетворен от постигнатото във филма, и започнах да пиша песни. С Ричи седяхме един ден и мадрувахме над един стих. Написах "Франки пееше". Направих го по моя начин, защото се сетих за Франк Синатра, който беше починал наскоро. Казах "Синатра пееше". Направих го по моя начин. И аз съм като него. Снимам се във филми, когато искам, записвам албуми, когато искам. Бях направо влюбен в господин Синатра. Ричи се бореше с зъби и ногти против този стих. На кого му пука за този Франки? Кой е Франки? Защо? Спри и ми обясни. Отвърнах. Първо, трябва да изпея този стих. Второ, разбирам смисъла му. Той отстъпи и записахме песента. Франки може да си ти, твоят приятел или брат ти, всеки, за когото се сещаш. Тази песен вдъхнови много хора. Дори да не харесват Франк, харесват Франки. Всеки стана Франки. Ставаше дума за желанието ми да бъда едновременно актьор и музикант. Когато напишеш такава песен и тя докосне някого,
Не знаеш как е станало и защо, но ако тя идва от душата ти, вероятно ще докосне и душата на някой друг. Повече си приличаме, отколкото се различаваме. Невероятно е каква сила има музиката. Удивително е какво влияние има американската поп-култура. Наистина е феноменално. Тя преодолява всякакви културни различия и езикови бариери. Някои хора не говорят английски, но схващат идеята. Имат различни от твоите вярвания, но музиката сближава всички. Мисля, че научих много като това, за което се смятам. Посланик на американската поп-култура. Светът приема това. Хората все още приемат Америка като блестящ лъч надежда. Откриваш, че макар един човек да изглежда различно от теб и да е с различен произход, имате много общи неща. Когато за първи път отидохме в Москва, беше още преди падането на стената. Свирихме на стадион Ленин, където не допускаха олимпийските ни състезатели. Разбрахме, че макар руснаците да нямат контакт с поп-културата по този начин, по който очаквахме чрез MTV и така нататък, представата за нея беше жива в умовете и сърцата им. Те ни приеха със същото любопитство, с което подходихме и ние. Макар че ние израснахме в епоха, в която ни учеха, те са лошите. Борете се с лошите, скрийте се от тях. Но ако видите съветската инфраструктура, така както аз я видях тогава, щяхте да поклатите глава невярващо. Това ли са лошите? Първо, те бяха много мили и сърдечни хора. Нямаха достатъчно храна, нямаха инфраструктура да построят свестни сгради. Стадионът, на който бяхме, ни изглеждаше 60 годишен, а беше едва на 20. Хотелите се послушваха и бяха пълни с пълзящи гъдини. Не можеха да направят, да произведат, например, една метла. Връзваха няколко пръчки и така почистваха буклука от стадиона. Затова, когато видиш самолетите им, които се използваха и за граждански полети, и за военни полети, се страхуваш, но от друга страна виждаш, че си нямал никаква представа какво е от другата страна на желязната завеса. Бяха по-загрижени да държат на страна руските деца от количката за хамбургери, която донесохме за всички групи в фестивала, отколкото за сигурността на групите. Бяха на принципа «дръж ги в неведение и всичко ще бъде наред». Позволи им да разберат какво има на Запад и сигурно ще избухне революция, както става напоследък. Не винаги, но като цяло хората са много добри, любопитни, обичат децата, жените и родителите си, обичат родината си, но биват подвеждани от медиите, водени са от страх и от невежество, което се превръща в арогантност. Не те харесвам, защото косата ти е лилава. Ако опиташ, може да започнеш да харесваш лилавата коса или пък каквото и да е друго. Понякога всички трябва да сме слепи, за да видим нещо. Запази вярата. Преди няколко дни се срещнах с Пол Маккартни и Пол Саймън. Както седях с Пол Маккартни, Пол Саймън дойде и каза «Здрасти, Джон». После прегърна Пол. Седнаха един до друг. Аз се ухилих като зелка и Пол Саймън ме попита «На какво се смееш?» Аз отвърнах «Вижте се само двамата». Пол Саймън погледна Пол Маккартни и каза «Написали сме доста песни, а?» Аз възкликнах «Вие двамата трябва да сте на връх Ръшмор. Вие сте богове». Мисля, че е важно да има приемственост, защото Бог е свидетел, че светът нямаше да е същият без Дилан, Саймън, Маккартни. И аз искам да се появят хора като тях.
Но в епохата на нещата за еднократна употреба, в която живеем, се боях, че следващото поколение ще загуби връзка с